Над 444 000 тона пшеница вече са прибрани в Добричко, съобщават от областна дирекция земеделие. Близо 67% от масивите с зърнената култура вече са ожънати. Припомняме, че през тази стопанска година площите достигат общо 1 194 000 декара. Зърнопроизводителите за сега добиват средно по 550 кг пшеница от декар. Най-високи добивът в землищата на Балчик 605 кг, а най-нисък в Шабла 470 кг. През миналата година в региона бяха произведени 643 401 тона пшеница при среден добив 537 кг. Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискан уют и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896 723912.